Добър ден! Добър. Презервативи продавате ли? Да, имаме. Какви искате? Аз не разбирам от презервативи. Ами, от коли разбирате ли? Да. Имаме като Мерцедесите. Добри са, но са много скъпи. Като Opel. Обаче много лесно могат да се спукат. Като Ford. Обаче, нали знаете, Ford и афробългари да не влизат в къщата ви. Като BMW-то. Дай ми нещо 4x4, че тази вечер ще газа в война.